Хорица, Хало! ние сме се подготвили тук днеска за екшън. С... Ще има. Какво ще има? Тъй, че по-късно ще трябва да навидите как сме в действие. Айде за сега. И ми включваме се от плажа. Почти сме готови за екшън. Тъй, че след малко се мятаме към буната и ще се видим там. Знаете? Да, ама. Ето е другата нимфа. Ама това е само за екшън. Еми да. Е сега, давай задно салто и предно салто в едно. Това ти казвам, трябва някакъв екшън да измисля. Еми след малко да вземе с нас и... Почвай тия двете там отзаде. Направим една бърза катичка такава. Мале, днеска е много готино. Следващата скачачка е с нас. Може да не излизам от водата. Да, Много е яко е. готино. След малко от буната. Нито е Тъй, топло, че... нито е Ай, студено. отиваме. Отиваме към заветното място. Ето ги е нашите спасителки. Пръща. Сега започва интересната част от нашия преход. Обуваме помощните материали. Ето я. Скачаш номер 1 и скачаш номер 2. Ето го и това ще скача ето. Сега първия чекпоинт е да минем тази яката част на боната. Да видим какво ще е. Опасно съоръжение. Да, да. Ние сме точно фенове на опасностите. Нали сме с екшън камера и трябва да... Извиняването за бък. Трябва да направим... Над закона. Да, да. Какво стана ти? Сега опасното съоръжение трябва да го снимаме. Ето го. Обаче ние сме фенове на опасност. И... О, няма да стана. Ами, майко стана по-лесно, те не гледа. Ето го нашите боти. Сега. Ето леко. Ето да, примерно леко, ама това не място. Отиваме за разпочването, по-достане. Какво е? Я. Някъде това. Майни, къде карам си двето. Еба, къде карам го няма? Къде карам? От какво спира? Не? Не? Ето ги. Нашите приятелки медузите. Сериозно ли? Виж ги. Не. Това е, че... Добре, как са набрали купи? Ай, кажи ми. Не, те са ги извадили. Те са умрели 100%, обаче са яки. Нали? Според мен са ги вадили и са ги блокнали. Серпес, ако не ги видиш. Човек, това направо ми става гадно. Да, това е голяма гад. Така. Продължаваме към нашата заветна цел. Човек, точно така е маталяк. Да, ма яко сапа. Няма да е камай. Ничего повече. Това е чуть-чуть по-лъчо. Не мога да ги прибера някъде да ги събера. Юху! Ай, пауза, после се включваме. Работи си още камера, да, аз съм във водата. Ето ма! Давай, следващия! Давай! О, е! Ето е следващата скачачка, дами и господа, и ето това е! Значи първият опит беше успешен, камерата все още работи, имаме все още и живи хора. Сега ще пробваме троен скок за 10 точки и златен медал. Така че останете с нас. И сега да видим как ще се случат нещата. Ти мислиш, че ще снима, докато скачаме тримата? Да. Айде, давай. Кадър ли сме? Да. Виж ли изобщо нещо? Не, ама кой ще тука? Да,
Да не се сблъскаме за. Ево, ще се разпръснем. Да. Ти в средата, ние влясно и вляво. Давайте. Старт. 3, 2, 1. Аз между другото паднах, камерата се въртя. Давай. Имаме появяване. Дами и господа. Ето има и други участници в нашото шоу. Ще ви направим с различни идеи. Давай, ти появи се и ти. Ебате интересно. Я сега ще издам. Глава. Да. Ай, бомба. Бомба. О, е. Ето е делячето. Идвам при нея. Направо се изкриви. Казвай. Ето я, удавничката. Next. Полета на брембара. Готови сме. Сега ще има джапанка партия. Ето ги. Ето ги джапанко площите. Влезам и аз. Ами хора, успяхме. Живи сме. Издрапахме. Поскачахме. Добре се повърхме. И всичко е 6. Тук е жица, на slow motion снимахме. Няма никакъв проблем. Така ще имаме скочена коло. Да. Такова е. Мога да ни слушам цял ден. Да. Ай, оставаме за сега. Тя от нашите участници.